Част от феновете на стадион Георги Аспарухов запалиха фенерчетата за победата. Все още обаче тази победа, струва ми се, доста далече от постигане. Тук добри действия от Георги Костадинов. Страхотни кадри, страхотна подкрепа от феновете на Левски. Въпросът, който вероятно мнозина си задаваме, е как тези фенове да бъдат накарани да идват на стадион Георги Аспарухов и по време на сезона, и тогава, когато Левски не се представя толкова добре. С номер 18 Рой Леви в игра за Пуел Бершева. Гай Мизрахи отстъпва своето място, а Рой Леви е едно от новите попълнения. Взема именно неговата позиция в дясно по отбраната на тима от Израел.